С декларации по повод 9 май излязоха парламентарните групи, без тази на Обединените патриоти. ГЕРБ почете Деня на Европа. Сега Европа е България, заяви председателят на парламента Цвета Караянчева. От БСП пък твърдят, че без Деня на победата нямало да го има Деня на Европа. Червените се обявиха против нагнетяването на напрежение с Русия. От ДПС поискаха да се отбелязват и двата празника. Според тях национализмите през 20 век са довели до двете световни войни. От ВОЛЯ също излязоха с декларация, като се обявиха за мир, като те също обявиха, че без победата над фашистка Германия нямало да има Ден на Европа. Днес всички ние имаме повод за основателна гордост, защото през последните месеци България не просто се утвърди като отговорен надежден член на Европейския съюз, но и даде своя значим принос в дебата за бъдещето на общия ни европейски дом. Вярвам, че и занапред българските парламентаристи ще работят усърдно за гарантиране мира, свободата и просперитета на Европа. Политическа партия ГЕРБ винаги отстоявала и ще продължи да следва евроатлантическите ценности и ще бъде гарант за членството ни в Европейския съюз и в НАТО. Без 9 май 1945 година, денят на победата, нямаше да има 9 май 1950 година, денят на Европа. Днес БСП работи за България като държава, осъзнаваща заплахите, но и достатъчно разумна и балансирана, за да не отрича миналото и връзката си с руската страна. Българските социалисти пазим европейската перспектива на България, но вярваме също така, че нагнетяването на омраза, подозрения, негативизъм към руската страна е вредно и опасно. Включително и за самата Европа и света. Едва ли има човек в тази зала, който ще отрече факта, че национализмите в 20 век доведаха до двете световни войни. Германският национал-социализъм, национализмите на другите европейски държави доведаха до избухването на двата най-кървави конфликта в историята на човечеството и милионите жертви, които европейските народи дадоха. Ние от ВОЛЯ смятаме за абсолютно недопустими опитите на днешния ден да бъдат използвани като пореден повод за разделяне на обществото. Ден на победата ли е или Ден на Европа? Няма такава дилема, колеги. За всеки е ясно, че без победата на 9 май над хитлерофашистка Германия нямаше да има никакъв Ден на Европа. А защо само вашата парламентарна група нямаше декларация за 9 май? А защо трябваше да има? А защо нямаше? А защо нямаше? Каква е причината да има? Не да се разберете какво чествате или как? Не, няма такава драма. Просто не виждам защо трябва да се правим по-католици от папата и да, така да се кълнем в евроатлантическа вярност по повод и без повод.